Православна терапевтична общност за зависими, Свети Боян Енравота, възниква спонтанно преди повече от 20 години, когато майката на наркозависим се обръща за помощ към отец Георги Фотакиев, който по това време и до днес служи в храм Свети цар Борис Михаил в квартала Спарухово. От тогава до днес центърът е помогнал на близо 300 души да преборят зависимостта си към наркотици, алкохол и хазарт. Повече за дейността на центъра и неговите нужди ще разберем в следващите минути от предаването от Наталия Шулика, председател на сдружение Отвори очи. Тук при мен в студиото са още отеца Георги Фотакиев и Светлана Павлова, която е психолог. За мен е удоволствие да ги приветствам с добре дошли в нашето студио. Здравейте! Добре заварили, добро утро на всички зрители. Може би да започнем първо с това в момента колко души посещават православния център за духовно така, обгрижване на наркозависими? Ами това, което аз мога да кажа е, че от близо 2 години и половина съм в управленската структура на сдружението. Иначе със сдружението ме свързват вече 10 години. Откакто поех управлението, бяха около 5 човека, максимум са стигали до 7. Малко след това стигнаха и до 20 човека, т.е. 2-3 пъти се увеличи нуждата от нашите услуги, което не е хубаво, разбира се, но адекватно на тази нужда ние също трябва да преструктурираме програмата, както и нуждата от допълнителни ресурси, която имаме. Да. Отец Георги, вие още от казахме преди 20 години от самото създаване. За този момент, каква е лично вашата равносметка? Относно, зависи за кое, за нуждата, в смисъл, промени се изключително изцяло профила на зависимости и съответно и начина, по който хората се занимаваме с тях екипа, също е различен. И слава Богу, че сме така една гъвкава, устойчива организация, която се умява да отговори на нуждите на хората, които търсят тази помощ. И за съжаление, броя на зависимите сякаш спрямо периоди, когато бяха опиятно зависими, е много по-голям. И възрастовата граница е изключително ниска. Вече говорим за зависимости така съвсем ясно изразени на 12 годишни, като това означава, че първи прием е доста преди 12. Което е доста стряскащо, наистина. Може би госпожа Павлова, като психолог, би ни казала къде се корени причината за това, ето казваме, пада възрастовата граница. В следващия момент се увеличава броя на зависимите. Трябва да говорим за причини. Най-просто можем да ги разделим на 3. На първо място е вида наркотици, които в момента са актуални. Това са стимуланти от групата на амфетамините. И за разлика от бариерата, която едно дете би имало, когато трябва да се направи само инжекция или да вземе някакво прахче. Това се предлагат съвременните и особено дизайнерските дроги във формата на бомбонки, на хапченца, на неща, които детето може да възприеме като игра, като нещо, което не е застрашаващо. Оттам нататък много бързо отключват зависимост. Дори еднократната употреба може да отвори и психотичен епизод. Една относително краткотрайна употреба, когато говорим за изграждане на зависимост, може да доведе до шизофрения в много ранна възраст и това състояние вече да бъде необратимо. От друга страна е семейството като проблем, защото родителите в желанието си да осигурят всичко най-добро на децата си, нямат време за децата си. И когато не се общува адекватно семейството, детето остава на влиянието на средата, на значимите други. Всички ли пациенти са наркозависими или има такива и с други зависимости в момента? Рядко, но имаме. И лекували сме и само хазартно зависим, без употребата на някакъв допълнителен допинг, като алкохол или амфетамини. Но в повечето случаи са комбинираните зависимости. Значи алкохол и наркотици, алкохол и марихуана, стимуланти и марихуана.
това. Да. Казахме за възрастта. Друго нещо интересно, което може би било, ако трябва да се направи сравнение броя мъже и жени, кои преобладават? По принцип мъжете. Мъжете. Мъжете, но значи сдружението официално лекува и жени от 7 години. Като първото момиче в сдружението беше от белгийски произход и след това всички колеги израснахме до тази степен, че имаше страхът, че когато са мъже и жени заедно, ще има големи проблеми в взаимоотношенията. Напротив, специализирахме се тясно, така че да се избегнат тези проблеми и да можем да покажем как единия пол трябва да се държи с другия, с уважение, с разбиране и да пази авторитета му. И добре се получава, но определено преобладават мъжете. Да. Какво включва самата работа с зависимост, с зависимите? Мултидисциплинарна. Значи в екипа има психиатър, задължително. Докато бяха опиятно зависимите, не беше нужно в екипа на терапевтична общност. Мисля, че не само при нас, но и при колегите е по същия начин. Защото при опиятно зависимите имаше един прием на лекарства, докато минат абстиненциите, след това не се налагаше такива приеми на лекарства. А сега с тези стимуланти, с психотичните епизоди, когато понякога се получават по-късно, след месец, може първия месец да няма никакви признаци, след месец да отключи такъв епизод, трябва да реагираме адекватно. Затова психиатърът си ги наблюдава всяка седмица по един или два пъти. При нужда и повече е при нас. Психолози, които да им водят терапевтични групи, както индивидуални, така и групови. При нас е уникална програмата, защото имаме и духовно обгрижване, нещо, което в другите общности го няма. Затова може отец Георги да разкаже повече, защото наистина това ни прави една уникална по рода си програма. Духовници, имаме си трудотерапевти, социални работници, точно така, да, имат доста нужди, както някои ги викат и по делата, и като работим с зависими, лични карти и след това в ресоциализацията социалния работник има голяма функция, защото им помага с платформите за работа, с писането на CV-та, контактува с училища. Имаме някои, които не са завършили училище, искат да завършат средно образование или висше образование. Така. Да. Сега и госпожа Павлова и отец Георги ще ни разкажат малко повече точно за тяхната работа с наркозависимите. Отец Георги, духовното лекарство. За него да поговори малко. Като цяло модела, начина по който го разглеждаме човека, чисто от православна гледна точка, е трихотомен, трисъставен, дух, душа и тяло. И на всяко ниво не можеш да оздравяваш едното и да очакваш цялостно възстановяване на личността. Работим на трите нива, както госпожа Шурика каза. На чисто физическо ниво, там е психиатъра, там е GPC, имаме също към екипа. Там са заболекари, всички неща, които са необходими за телесното оздравяване. На душевното ниво госпожа Павлова занимава с всички явления от семейен происход, лични психологични проблеми, неща, които се изграждат с години. А в духовно ниво занимавам аз или и други духовници, които пряко работим относно това духовно обгрижване. То само по себе си е една такава уникална благодатна система, която аз смело бих казал, че просто Господ ни откри. Просто с годините създаде това духовно обгрижване. Невероятно е. И то е в порядъка на три пъти седмично, като един път имаме разговор във всеки петък личен за всякакви техни въпроси, без значение от какъв характер лично, което го касае него, нещо, което го интересува и така нататък. И това е вече в порядъка на тези 9 месеца. Изповед, причастие, това са изключително важни неща, защото ти можеш много неща да разкажеш на психолог, психиатър, на
всеки терапевт, но няма как да го махнеш това, което ти тежи. Докато изповедта дава именно този момент, в който се очиства душата човешка. Тогава, когато ти е леко. И тогава вече можеш да, да търсиш и други неща и да промениш неща, които не си забелязал или които изключително много са те плашили. Когато вече нямаш една тежест, можеш да се съсредоточиш върху останалите. И заедно с психологата от своя страна пък допълва цялата картина на терапевтичната общност. Именно сега, госпожа Павло, ще ни разкаже и тя за работата си с наркозависимите. Трудно ли е? Ами, работата с зависимостта винаги е трудна. От гледна точка на това, че те не идват с мотивация за лечение. Може би момента на осъзнаването първо на проблема. Момента на осъзнаването да на проблема най-често се случва, когато те вече са в програмата. Да. Обикновено приема в програмата става по-скоро под натиска на, на семейната среда. Или защото са притиснати от дела в полицията, от прокуратурата, или защото просто са довели живота си до пълна невъзможност да продължат по този начин. И мотивационната работа е много важна, защото в първите 1-2-3 месеца те имат колебания, искат ли да се лекуват, дали това е тяхното място за лечение, дали изобщо споделят концепцията на самата програма. И за това се планира, понеже имаме голяма листа на чакащи, се планира тази мотивационна работа да стартира още преди приема, доколкото това е възможно. Оттам нататък следва когнитивно-поведенческата терапия, защото буквално в някои отношения те трябва чисто поведенчески да бъдат научени как да се справят. Стъпка по стъпка да разпознават самата зависимост, да разпознават фазите, през които преминават, да разпознават кога се доближават до срив, когато застрашава ремисията им, да може да се научат как да се предпазват от рецидив. И най-вече да се научат как да живеят като нормални и здрави хора. Да им харесва да живеят като такива. Много е важна и работата с семействата. Слава Богу, в тази програма се работи с семействата. Защото каквото и да се случва вътре в програмата и в етапа на първи модул, и в етапа на ресоциализация във втори модул, ако семейството не израства адекватно, тези хора после няма къде да се върнат. Или там, където се върнат, средата ще ги върне обратно към употребата, защото не е подготвена адекватно. Безспорно, тук ролята, както казвате, на семейството е изключително голяма. Сега ми се иска да поговорим малко по една друга тема, а именно нуждата от нова сграда с двор, така новина още от началото на седмицата. Госпожо Шулика, може би вие така ще ни кажете малко повече подробности. Това, което каза госпожа Павлова, отскоро работим ефективно и с родителите. Винаги е било проблем, но ресурсите не са достигали. Ресурсите като сграда, като допълнителни специалисти. Слава Богу, в момента имахме възможност да инвестираме в специалисти, в започването на такива групи за родители. С любезното съдействие и на църковното настоятелство, което ни предоставя за момента неделното училище. Но за да станат по-интензивни тези групи, както и модула, за който госпожа Павлова говори, подготвителния или нулев модул сме го кръстили, това сме го планирали да започне. Отново ще бъде любезно предоставено неделното училище, което няма как също да е толкова интензивно, колкото го искаме да са ежедневни тези срещи, защото все пак то се предоставя и за други цели. Тази сграда, а ние нямаме такава. Също така нарасналия брой на зависимите обуславя по-големи жилища. Те са в момента, има мъжко и женско спално, разделени са в две различни сгради, 500 метра или колко е разстоянието. Не е проблем това разстояние, но имайки предвид групата от хора, които ние лекуваме, понякога когато ти трябва да се придвижат от едното място до другото място, някой в психотичен епизод, примерно, случвало се и така, спира човек на улицата, почва да иска или цигари, или телефон, колегата, който ги придружава, почва да се разправят. Просто стават неприятни неща и наистина групата, която ние обгрижваме, спецификата на тази работа, налага да си имаме една сграда с защитен двор,
това, което и самите зависими споделят, и те имат нужда от повече физическа активност, която няма как да се извършва реално при нас. Няма дворче, в което да си посъдят нещо. Двор, да. Точно така. Готови сме и работим всъщност с един треньор по тенис, но там ходят само хора, които вече са преминали 6 месеца от програмата. А тези, които нямат 6 месеца, на които нямаме това доверие да тръгнат с автобуса, примерно с колегата придружение или с колата до мястото, където ще играят тенис заедно с треньора, нямат възможност от физическа активност. А когато си имаме едно дворче, да могат да играят футбол в двора, могат да и място за спортни дейности, примерно като стая за това, могат да се извикат и допълнително треньори, които да помагат за тези дейности. Откъде очаквате помощ от тук на сетне, сега вече, след като се подигна този въпрос? Община, областна управа, физически, юридически лица? Ами аз лично бях много обнадеждена за помощ. Писала съм до кмета на град Варна, но така много неприятно ни сюрпризираха края на годината. Договора за жилището, което имаме, беше изтекло преди 2 години, 2017-та. То беше осигурено от преснопаметния митрополит Кирил и с него високо преосвещенство сегашния митрополит Йоан. Предприехме мерки за да подновим този договор, но от Министерството на регионалното развитие и благоустройствата ни върнаха резолюция, че нямат право да отдават това жилище, защото в нашия устав е написано, че е възможно да има такси за услугата, както и момчетата и момичетата правят икони. Това е в часовете по арт-терапия, като тези икони се продават на символични цени, за да може да се за да си купят нови материали, за да може този активитет да върви и да бъде безплатен за тях. Отново сме написали отговор с благодарност към Негово високо преосвещенство, с неговите адвокати. Надяваме се тази сграда да ни бъде оставена, която е крайно недостатъчна, но желанието ни, ако се здобием с друга, тази да остане за център, мотивационен център, дневен център и да могат да се извършват различни по вид обучения точно в тази област, която набира голяма скорост. Аз мисля, че и в медицината скоро ще има раздел наркология, защото това си е наистина нещо ново, много мащабно и има нужда от специалисти и много динамично се развива. Динамично развиваш се проблем, това е безспорно в съвременното общество, в което живеем. Ми се иска да поговорим сега. Да, ще продължим да следим между другото темата с така нуждата от нова сграда, да се надяваме наистина да има реакция. Иска ми се да поговорим за това, всъщност колко време продължава самата програма и след това продължавате ли да поддържате връзка, да следите какво се случва с хората, които вече са в ремисия? Да, значи програмата за момента е в 2 модула, като казахме, че от края на този месец ще се опитаме с едно ново начало да стартираме и този нулев модул, за който говори мотивационния. Значи 2 модула. Първия модул е рехабилитация, т.е. момента, в който лицето се възстановява от зависимостта. Той протича също в няколко етапа, като първия месец е адаптационен. Това е месец, в който свиква лицето с програмата, с реда в общността, с това какво се позволява, какво не се позволява. Съответно, както каза и госпожа Павлова, в началото има огромни съпротиви, не иска да му се навлизат в личното пространство, даже не знае дали иска да се лекува, т.е. повечето не иска да се лекуват. За 10 години, в които аз съм обвързана с този център, имаше само 2 момчета, които дойдоха с ясното нагласа, че те искат да се лекуват. И става въпрос за опиятно зависими момчета. До момента други лица, които доброволно да искат да се лекуват, аз лично не съм виждала. След 3-я месец започва вече практическата работа на терапевтите с зависимите лица. Тогава падат тези защити. Успявайки да останат 3 месеца, бивайки мотивирани от хората до мен да останат тези 3 месеца,
падат тези защити и тогава те започват да работят с мотото, което има центъра. Помогни ми да ти помогна. Тоест, те започват да изказват проблемите си, за да могат терапевтите да им помогнат и да работят там, където те имат проблем. И както обичам да казвам на родителите, които се обаждат, центъра не работи с самата зависимост. Самата зависимост е обект на психиатъра да изпише лекарства, на медицинската сестра, имаме и медицинска сестра в екипа да даде лекарствата. Центъра, терапевтите работят с проблема, който е довел до тази зависимост. Затова и сме много профилирани в различни видове зависимости, защото зависимостта крие зад себе си проблем. Тя е или бягство, или желанието за любов, за внимание и... Така, това е първия модул на програмата. Във втория модул това е ресоциализацията, която години наред беше пренебрегвана от сдружението поради липса на ресурси и така нататък, но все повече забелязваме, че това е една много важна част от програмата. И в недалечна Гърция колегите, при тях е ресоциализацията е три пъти повече от рехабилитацията, т.е. момента на връщане в обществото е един много важен фактор. Възстановяването на човека е важен, възстановяването на личността, да намериш себе си, но и като връщайки се в света, ти трябва да устоиш всичко, което си научил в първата програма. Затова първо прехода е плавен, той отнема около месец да преминеш от едната програма в другата. И след това между 3 и 6 месеца е ресоциализацията, където се наблюдава активно от специалистите, от отговорниците, които са във втори модул. Помага им там вече по-голямо участие има социалния работник, който помага за намирането на работа или за учението. Помагаме на нашите студенти. Те отново си ходят при отец Георги на изповед, на причастие и така. Да, участва в психологичните групи. Да. Има елемент, в който те помагат и на хората от първи модул с пример, с... Различно е, когато един човек преминал вече първия модул, дойде и ти каже ето и на мен ми беше трудно, такива мисли ми минаваха, така беше, но нещата ще се оправят, нали, по друг начин ги приемат, отколкото терапевти, които никога не са имали този проблем, примерно. Да, това е също много важен момент. Да. Някой, който е преминал през това, да помага в терапията. Своя пример. Рецидив има ли? Често. Случва ли се? Слава Богу, последно време това си дадах сметка, че откакто наблегнахме и на ресоциализацията доста, много рядко се случват рецидиви. И дано по-малко да се случват, дано няма. Дай Боже. Георги искаше да каже. Да, исках да споделя, че каква е така особената разлика, тъй като възрастовата граница пада. Това нееднократно сме говорили с целия екип, че ако преди сме правили рехабилитация, т.е. очаква се, че има щого да някакъв изграден характер, то в момента буквалния смисъл се налага да правим хабилитация, т.е. тотално изграждане, защото това са хора, които общо взето може би най-късния прием е на 12 години. Той няма идея какво е да си личност, човек, нито да е имал трудови взаимоотношения, нищо, което да е изградено, че ти да го изграждаш наново. И сега става по-сложно, защото в повечето случаи, като наблюдаваме нашите семейства на този етап в България, една огромна част не се заявяват като такива. Нито се венчават, нито сключват граждански брак и така нататък. Често пъти има смяна на партньори. И прочие, и прочие, да се изрежда множеството причини. Мисля, че всеки може да се огледа около себе си. И още по-малко може да разчита, че този човек е бил някак си изграден или нещо, на което да стъпиш. Морал, ценностна система, верова, хигиенни, битови навици. Просто това са неща, което преди някакво имаш. Сега просто и това го няма. Ти просто отзимаш този човек и го изграждаш от нула. Ако преди трябваш да събориш разни недобри неща, но да запазиш другите, то в момента изграждаш изцяло наново един човек. Просто го взимаш
от улицата и го правиш. И, то, и това, за съжаление, този човек се събужда на 18, 19, 20, 21, 27. И тези всички години ги няма. И на практика, момента, в който ти започваш работа с него, е момента, той се връща във възрастта, в която е почнал. На среща си имаш физически 27 годишен човек, а поведенчески във всяко друго отношение 12 годишен. Което, както казвате, допълнително осложнява нещата. Времето ни напредна, ще трябва да приключим нашия разговор. Аз ви благодаря изключително много за това гостуване. Отново един призив, може би, през нашия ефир за така необходимостта от нова сграда. Дано наистина има реакция от отговорните институции. Само нещо съвсем малко ми напомни отец Георги. Значи, голямото желание на сдружението е да направи програма и за непълнолетни. Ще имаме пълното съдействие от превенция, от дирекция превенция. Говорили сме с тях, но всички казват, дайте ни сграда, в която това е първото, с което трябва да започнем, за да можем да направим такава програма. Нуждата е голяма от програма за непълнолетни. Непрекъснато ни се обаждат 13, 14, 15 годишни младежи, които вече имат изградена зависимост. И да, молбата ни е наистина... Това обославя наистина... Да, нуждата от сграда. Нуждата и нуждата от сграда. Благодаря ви. Желая успешна година, много излекувани пациенти и да успеете да разрешите всички проблеми. Благодаря. И да имате нова сграда. Благодаря. Благодаря.